Уважаеми професор Белоев, уважаеми представители на академичното ръководство, уважаеми преподаватели, скъпи студенти, най-искрено ви поздравявам с 75-та годишнина от създаването на Русенският университет Ангел Кънчев. Значимата годишнина е повод с удовлетворение, гордост и признателност да се обърнем към многобройните постижения на поколения, преподаватели и студенти. Удостояването на университета с почетният знак на президента е израз на тази признателност и на моята подкрепа към всички вас. От своя страна, в знак на споделени ценности, приемам с отговорност и благодарност връченото ми ваше отличие. За изминалите десетилетия първото извън столично висше техническо училище успя да изгради внушителни кадри, инфраструктура и авторитет. Разви силен научен и проектен потенциал. Демонстрира завидна активност и предприемчивост. Утвърди се като естествено духовно средище. Днес Русенският университет, един от най-големите и престижни български университети, приема хиляди млади хора, които получават солидни знания и перспективни специалности. Вие продължавате да търсите и развивате водещи позиции в регионалното и европейско образователно пространство. Вие продължавате да разкривате огромният потенциал на университета да влияе ползотворно върху развитието на града и областта, на целият трансграничен българо-румънски регион и на Дунавското пространство. Тази водеща роля е естествено продължение на богатия културен и исторически профил на града. Разбирането за свързаност, отговорност и прогрес винаги е бил част от многовековното битие на града, съпътствано от вечното движение на Дунав. Използвам тържественият повод, за да изразя своята дълбока признателност към ръководството и преподавателски състав на университета. За вашата всеотдайност, висок професионализъм и грижа за качественото обучение на вашите студенти. Поетата от вас отговорност да изграждате образователен капацитет и научна свързаност е важна крачка към развитието на модерна България. Скъпи студенти, на вас пожелавам да сте винаги с лице към знанието, свободата и справедливостта. Нека с тази позитивна нравствена енергия градите и отстоявате уверено вашето лично развитие, духовното израстване и бъдещето на страната ни. Честит празник и на добър час!